Добро утро, хора! Това е влог номер 2. Този път станах. Отново съм Рушев. Ще се срещам. Както виждам, последствията от яденето на сладко са големи. Но ще се справим с тях някакси. Може би трябва да гледам тук. Или в себе си. По-скоро тук. Да, ще се справим някакси. Плановете за днес. Няма идея какви са. Ще ги разберем след малко. Тази сутрин я започнахме с салата от краставици, репички, зелен лук, маслинки и малко магданоз. Мисля, че добавих и копър в последствие и хапнахме спагети, което е доста странна комбинация, но на мен ми хареса. Особено салатата, защото аз съм е правил. Сега ви оставям да си доизгледате клипчета. Знаете какво следва тук? Готово! Магията! Планът за в момента е да хрансмилам, което означава да си загубя малко времето на компютъра. И след това ще ходим да тренираме. Не знам дали ще ви взема с мен, но може би ще ви взема с мен. Малко се разсеях, минаха 2 часа може би. Така че отиваме да тренираме. И ще се видим там. Само да знаете колко материал от този, който заснемам, всъщност влиза в видеото. Говоря много, казвам малко и премахвам всичко. Може би това ще бъде моето мото. Говоря много, казвам малко и премахвам всичко. И после остават някакви откъсляци. Откъсляци? Да. Всъщност се замислих защо не ви говоря докато се оправям, понеже мисълта за създаването на този тип клипчета беше аз да си споделям мислите. Преди малко имах някакви мисли и вече ги няма. Защото не ги записах. Изчезнаха. Но има едно, което остана сутринта. Мисля, че се върнаха мислите. Да. Сетих се за какво мислих. Сънувах доста странни сънища. Тези странни сънища бяха доста реалистични, свързани с животът ми. Буквално сънувам как живея, нещата, които мисля, че ще се случат на другия ден. И някои от нещата се случват, което е доста странно. Но то е просто predictions. Може би мозъка ми изчислява някакви нещата и предразполагаме, за да не съм толкова шокиран, ако се случат. Може и да е това. Може и да е нещо друго. Всъщност се замислих за... Като цяло нямам идея, виждам ли се, може би не е право. Ето. Може би съм отрязан. Може би съм просто плаваща глава. Замислях се за гневът. Понеже знам, че малкият ми брат се ядосва на много неща. Постоянно. И се замислям как и аз бях доста гневен като тинейджър. И начин, по който се преборих с гнева, не беше да ударям или да викам, а беше да го приема и да го пусна. Начин, по който храниш гневът, е точно този начин да викаш, да удриш, да блъскаш, да изкараш гнева. Защото когато започнеш да изкарваш гнева, ти свикваш да го правиш. И може да се изпуснеш некъдето трябва. А когато започнеш да го притискаш и да го пускаш, да си ходи, да го няма, тогава ти се преборваш с него. Макар че може да доведе до депресия, може би. Дали? Защото пак ти притискаш емоция, за да я бутнеш някъде другаде, да я махнеш от себе си. Не изкарваш експресивно, но
Защото депресията е притискане на емоциите. Depression. Влизаме в много философски теми. Та продължаваме напред с отиването до фитнеса. Намираме се в съблекаването в момента и отиваме да тренираме. Включихме с тренировката. Отиваме да била. Прибрах се, отпочинах си и сега е време да готвим. Какво ще готвим обаче? Сега мисля да се направи ни яйчица, отделно един рис и взех кайма. Така че ще видим. Тук са продуктите, които взех. Сега ще готвим няколко неща. В момента няма да правим нищо с тях, защото първо трябва да хапнем ние. Или всъщност ще правя, да. А това, което аз ще хапна, са яйца. И са домашни. За добър омлет слагам по 2. Оп. Ето това са омлетчетата. Иска ми се да имаше шунка в тях. Забравих да купя шунка. Обещавам, следващия път ще подредя всичко, за да може да ги направя едновременно и да заснема всичко едновременно и за да е перфектно и да ви покажа как ги правя. Тук що хапнах. Мисля си как хората защитават идеи, виждания, понякога чужди. Защитават хора, които не познават, идеи, които не познават, защото мислят, че са прави. Никой не се запитва да не би да съм грешка. Никой не се запитва редно ли е да го правя това нещо. Всеки просто напада, защитава собствените си интереси. Интересът към конкретни неща, конкретна група хора, конкретен човек. Определено ние не сме доросли. И не знам кога всъщност ще дорасна. Не знам как е било преди, но пътеката, по която вървим, бива отклонена от един по-добър свят, според мен. Защото светът на консуматорството със сигурност не е свят, който върви към нещо добро. Въпреки това, че консумираме и то отново се връща в планетата, ние я тровим по един или по друг начин. Унищожаваме, за да може да имаме за кратко нещо. Днес гледах как изхвърлят един шкаф. Те сигурно са били няколко шкафа от някакъв апартамент навън. И си замислям, че тези шкафове най-вероятно не са били счупени. Просто хората са искали нови. Нещо друго, нещо различно. И тези шкафове заминават. Унищожават се. Хвърлят се някъде да гният или се изгарят. А в тях най-вероятно има още години живот. Може би десетки години живот. Просто от време на време изискват или да се смажи някоя брава, или да се закърпи някой ъгъл, да се прибойдиса или да се лакира наново, да му придадеш нов живот, да го реновираш, да смажеш пантите или пък просто да го оставиш така, да изглежда старо. Всеки има различен вкус, обаче това да се унищожава нещо, което работи, не е редно, според мен. Откъде започнах, докъде стигнах? Така както говорих за
консуматорството. И преди това започнах да говоря за какво започнах да говоря? За идеите и защитаването на идеите. Често защитаваме идеи просто единствено заради нашите интереси. И сме готови, ние сме жертвоготовни да нападнем, да защитим, защото вярваме, че това е правилното, това е наше. Може да не е наше, може да е нещо чуждо, но понеже искаме да сме част от това нещо, ние го приемаме за наше и го пазим. И аз често говоря, че хората не са се променили. Не са се променили начина на мислене и това може да го видим заради философите, които са писали за тях при 1000 години. Преди 1000 години. И аз съм сигурен, че ако се направи арена и има закони, които позволяват убийството, със сигурност ще има по същия начин арена с убийства и ще е пълно. Боксовите мачове са точно това. Ти можеш да умреш там. Те се усъкътяват за цял живот там. Но хората се наслаждават на това нещо. Филмите са пълни с насилие. И това нещо извращава ума. Кара го да приема, че това е нещо нормално. А после се наричаме човеци, наричаме се хора. И в следващия момент се превръщаме в диваци. И аз го имам в мен. Аз знам, че е така. Знам, че съм способен на подобни неща. Може би инстинкт, не знае. Но и моя ум най-вероятно е извратен от всичко това. Мисля, че няма смисъл да говоря повече. Днес казах моята реплика, каква беше. Говоря много, не казвам нищо и накрая трия всичко. Но този път смятам, че това ще го оставя, освен ако главата ми не е отразена така. Надявам се да се виждаме. Отново пътуваме. Отиваме на гости на един приятел. И най-вероятно ще стрелям с въздушната пушка. Да, тук е пицарата. Пицарата, гледай какво става. Пицарата е... големи ръки. Толкова си големи, че не мога да свима през вратата да минава. Хепи, спонсорирайте ме! Хепи, спонсорство! Моля! Небето е невероятно! В момента е рано сутрин, почти 5 часа сутринта. И карам електрическа тротинетка. И се намирам в едно село близо до Пловдив. И не се виждам. Вече се виждам. Спирам, за да не се прибия. Добро утро, хора! Аз съм не наспал.